Сложих съвсем малко и го разнесох по цялото лице. И, както виждате, изобщо не си личи, че съм си сложила нещо на лицето. BB Miracle Your Second Skin с възможно най-леката и нежна текстура. Нанася се изключително бързо и лесно върху лицето и забележете, най-важното е, че формулата му е такава, че когато го нанесеш, се слива и се адаптира към цвета и тена на кожата ти, без да я отежнява и прикрива всички несъвършенства. Може да се нанесе с пръсти, да си го разнесете, или с блендер, гъбичка, както ви е по-удобно. Цветът е бял, ето така изглежда. Мирише на лято. Усеща се просто като много лек и нежен крем. BB кремът се съчетава много добре в комбинация с този течен хайлайтер, който е много важна част от крем рутината, особено за лятото, защото придава много приятно озаряване и блясък върху кожата. Отново се нанася много лесно, директно върху скулите. Погледнете само как блести. Може да добавим и малко върху ключиците за допълнителен блясък, особено ако сме с по-отворено деколте и искаме да сме по-озарени. И двата продукта са обогатени с натурални масла. В BB крема имаме колаген и е с натурална слънцезащита. Двете заедно в комбинация работят много добре и са много подходящи именно за създаване на точно такава лека, нежна, натурална визия. Например, когато искаме да сме sun-kissed или no makeup визия, много са подходящи. Особено ако добавим и лек руж, малко червен цвят и хубав глас на устните, се получава прекрасно. Лека текстура, изравнен тен, прикриване на всички несъвършенства. Препоръчвам с две ръце, няма да съжалявате.